Au. Au. Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играем The Forest. В днешният епизод, пичове, ще се опитам да открия ребилитъра или онова нещо, с което си вземам въздух докато съм под водата. Така, разучих къде е, сега единствено трябва да го открия. Понеже така ще ми бъде доста трудно, се опитах да си сваля ингейм карта, която е реално с мод. Но, понеже те не са обновявали версията на мода и това е чак за преди 50 години някакъв мод и да, трябва да го търся така. Входа към пещерата, където се намира този ребритър, е някъде в тази област. Това е хубаво, защото е близо до спална ми. Сега. Някъде тук трябва да е. Проблема е, че когато цъкна Escape, трябва да ми показва координати някъде. А на мен не ми ги показва и аз не мога да се ориентирам къде съм. Или нещо не съм включил, или отдързам и аз, но това ме затруднява. Нищо, че аз си ги натварам тия тук, поне има снахчета, че друг път може да нямам тази възможност. Така. Добре. Ами, да търсим сега. Къде на този бир трябва да бъде? Тега тук. Къш, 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 къш. Може би при тия камъни? О, аз съм господ! Аз съм господ, открих го. Така, изи пизи. Чайте сега да си го маркирам. Ето така. И да слизаме. Пътят надолу не знам колко е дълъг, но вътре знам, че ще има канибали, докато стигна до това нещо, поне така си мисля. Uh-oh. А сега на къде обаче? Канибал? Гей, какво направи? Мръсник! Катархик! Той са. Той ми се съпротивлява. Така ли бе, гадино? И даже кръв ми свали, чайта да... Не, няма да пия се още. Така. Някой каза да включам това. Графиката на Blockbuster. А не, всъщност на... Да, мисля, че на това казахте или... Отрезвам се, там, вижда се. Пали. Сега обаче имаме голям проблем. А всъщност нямаме, бе. Торно тук няма нищо. А всъщност има. Ами, предполагам, че трябва да слезам надолу, така че ще вървя на там. Камък. О, заради този камък. Фак! Оле! Гори фада! Ох, ама всеки път, когато го удирам, почваме с Арбиноса. Гледай как се... това го поех стабилно обаче. Бънгара! Дънгара! Умри, бе! Умря, така. Това е проблема, когато съм с такова, защото това не вкарва много демидж. Сега. Какво имаме тук първо? Добре, това не може ли да бъде просто и тук? Ох, добре, да фак. Откъде дойдох аз, бе? Аз също тук дойдох. Така. Какво пречи да си тук? Трябва да бъда нащрех, защото така няколко пъти съм изтървавал някакви неща. Това моля да се отвори. О! А така. Ами това?
Е, твърде много ексти. Е, угасна ми, фак бе! Това много малко гори. Така... Добре, тръгвам надолу. Крак. О! Лейк. Това е онова... Та голямата дупка. Така. Сега, да отворим това нещо. Тия кръстове обаче не ми харесват. Така. Чай, тием на него. Палим. Тук обаче ми мерише на вержи. Добре, не е вержи за мой късмет. Но са изповядващи се канибали. Гори фада мърсто животно! Дабъл! О, ма те са трипъл! Той е умря единия. Другия... Са! Ела го разбери какво казва. Са! Hello, it's Sparta. Са! Леле, мале, аз им научих езика. Къде скочи, бе? Къде ти е този маймун? Holy fuck! Проблемът е, че не виждам нищо. Това пък откъде се взе? Тук няма нищо. Добре, ако фърля един такъв флеер, ще се види ли нещо повече? Я да видим. Добре. Вижда се. Уш осветява. Тук има флеерчета, така че да си ги взема. О! Цепим мрака, така ли? Не се опитвай да ме докоснеш! Хюстън! Имаме проблем. Има още надолу. Аз не мога да се ориентирам на къде съм. Чакай, щупи го. Така. Аз дойдох оттам. След което тръгвам на тук. След което установявам, че има още една дупка. Но установявам и, че напред има още на къде да се върви. И... Може да се върви до тук. Май ще трябва да слезам. Той много ли е дълбоко? Ако се върна жив, аз съм... Господ, ето не толкова надълбоко. Не бе, защо флеер? Не спри да ги отвърш. Ох, колко е тъмно. Не ми дава да сляза. Why the fuck? А че ето закачване. Не! Ох, помислих, че паднах. Абе, това... Така червено ли е паднал флеера? Ау. Ау. Един господ знае къде съм. Така. Само ако не го намеря тоя ребритър сега. Кво речи?
Оса. За Бога, аз не виждам нищо! О, Джизус, о, Джизус, о, Джизус, ще умра, ще умра. О, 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 не, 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 не. Аз съм на съединението, окей. Окей. Стой, стой. Basic Fire, стопли ме! Така. Аз съм точно на съединението. Добре. Така. Според това, което виждам в интернет. Ето го бе! О, боже мой, ето го точно до мене. Yes! Така. Ами правилно съм разбрал. С това нещо вече виждам под водата. И мога да ходя на там. Това си заслужаваше. Вече имам вижън в мината. Вече виждам! Не съм слепо куче! Yes! Ами според мен напълно си заслужаваше. Наистина беше объркващо, докато стигна до тук, но все пак успях. Следва да намерим кейкартата, клайми какса, които са в тази мина май, но по-скоро от другата и страна. То реално, ако бях продължил напред, можеше да стигна до там, но ще това да ми отнеме хилядолетия и... Да. По-добре да се върна сега жив и здрав, пък друг път ще видим. Така, спокойно, не се задъхвай. Сега другият въпрос е как да изляза тук. Къде беше изходът? О, добре. Единия път го намерих. Сега да открием и другият. О, боже мой, това ми скара къла. Някъде трябва да има въже. Не такива въжета. Охо! Чайте, тук има... Не, тук няма нищо. Добре бе, а ако върви по това, тук не мога ли да изляза и да намеря... Чайте, ще видим какво ще стане. Мисля, че това трябва да е другият изход. Да, точно така. Окей. Открихме и другият изход. Опа. И сега ще мога да си го маркирам. Бум. Ето така, мисля, че този даже ще бъде по-близо до къщата ми. Доста трудно се ориентирам. Но, все пак успях някакво. Вече сме открили доста пещери, така че напредваме в играта. Имаме ребритър, което значи, че вече мога да плувам колкото си искам. Тива дето за въздух контейнери имам 4. Както казвах, трябва ми клайми какс, трябва ми ки картата и аз мисля, че съм готов след това да се запътя към края на играта. И да, това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието и бъде, че гледахте. Бай-бай!